лампа в батерия, аз го приемам. Това е лампа на батерия. Не ми дай тя една батерия. Той казва, че не го приема и въпреки това го изпълнява. Добре, ти не беше послала лампата. Не бях аз. После още един реквест, така не го приема, пак го изпълни, точно с това същи докато. Аз казах, че... Не, въобще не ги... Въобще биди, Аз го приемам, как да не го приема? Не ти го приема, не ги приема, това го приема. Аз ти казах критиката, но казах, че не го приемам. Няма критика, няма там критикува, значи си доволен от това. Точно, Моите реквести, защо ги прекъсват преди 20 часа? Даваме ти столетка на Георги Димитров от старите. И аз седях в един тролей, ама това да дойде преди да кара хора, снимам за столетката ли? Аре, някой няма да е тия, че не ме болят българите. Аз се скъсах от смеене, точно като семейна двойка сте.